Добре дошли, скъпи гости! Ние сме учениците от 8-я клас, които сме избрали да изучаваме факултативен учебен час, културна идентичност и себепознание, защото искаме да открием дълбочина българските корени. Днес ще присъствате на нашия открит урок на тема Гергьовден и Адралез, празник на общата културна памет и път към себепознанието. Надяваме се да ви бъде интересно. Пролетните празници са съсредоточени около пролетното равноденствие. Обичаите и обредите, изпълнявани през пролетта, трябва да осигурят благоприятно за посевите време и добра реколта. В края на периода са обичаите за измолване на дъжд, пеперуда и герма. Пролетните празници включват и обичаи и обреди, свързани с култа към предците. Вярата, че мъртвите могат да помогнат на живите, ако се осигури покровителството им, намира израз в поминалите обреди пред местни заповедни на Тодорова събота, около Лазаров ден, Връбница и Велик ден. Пролетните обичаи, лазаруване, военец, комичене, гергьовското напяване на пръстени и лади на оро се свързват с очакванията на младите за щастлив семейен живот. Българският народен календар Гергьовден е един от най-големите празници през годината и най-големият пролетен празник. Празникът е календарно обвързан. Празнува се на 6 май и се чества във всички територии, населени с българи. С него започва лятната половина на стопанската година, завършваща на Димитровден. Това разположение в празничния календар определя и изключително богатата му обредност, обхващаща всички области от стопанския и социален живот на хората. Свети Георгий традиционно е схващан като половинител на пролетната влага и плодородието. Отключва изворите и влагата, побеждавайки ламята. Обхожда и наглежда полята и покерите. Покровител на земеделците и най-вече на овчарите и стадата. Много древен по своя характер, днес все още няма пълно единство в мненията за произхода на този празник. Според някои автори той идва от тракийската древност, според други е славянски по произход. Има и хипотези, че стоите му се губят далечният минал на прабългарите от Азия. В българската традиционна духовна култура това е един от най-големите празници. На този празник се извършват редица обредни ритуали и практики, целящи осигуряването на здраве на хората и плодородие на дивите и животни. Днес сме се събрали на нашата обща софра да погълчим, да се посмеем и да попеем. Само Гергьовден ли празнуваме в нашия край? Не, също така е Адралез, както се казва в нашия край. Денят на храбростта и празник на българската армия. Чудесно! Докато в народната ни култура Гергьовден и Адралез са празници на пролетта и плодородието, в официалния календар на България 6 май е и ден на храбростта и празник на българската армия. Нека да видим, познаваме ли традициите и обичаите на нашите празници. Как се празнува 6 май в нашия край? Ставаме рано сутрин, търкаляме се в розната трева за здраве, защото според преданията
децата и росата са май-лекодици и да остане в нея болестта. Чудесно! Ние правим същото, като се събира цялото семейство. Малки, големи и възрастни. От баба ми знам, че на 6 май е първата лятна паша. Рано сутрин се прави обредно извеждане на стадата на първата зелена паша. Овчарите обредно избояват първото мляко в топли, украсени с цветя и бивки, събеднощервеките се запазва от светълки. Вижте, аз какво научих от моята баба. Взимам стръкче росен здравец. Потапям го в прясното мляко и то се подхвасва, без да слагам млечна закваска, защото росата, събрана рано сутринта на 6 май, ще подхваси мляко. Освен това, ние рано съвещаваме лечебни избори и пълним лечебна вода. Стопанката на къщата храните целият двор с свежи крумки и цветя. Ага, за това ли вече няколко пъти на 6 май се срещаме по път за 7-те извор? Защото и при мюсюлманите вярването е, че тогава водата е най-лечебна. Освен това, се правим люка, когато се болеем, ако пък няма люка, се порушваме на дрян, за да бъдем здрави като дървото. Интересно, на таблицата има ли нещо общо? Изобително на нашата трапеза има агнешко месо, обреден хляб, прясно мляко и зеленчуци, сирене и измама. Ето, че и тук има общо между двете религии на трапезата. Дори я стояха с еднакви. Разликата е, че мюсюлманите първят на това не е задължително. А добре, това има някаква различия. Християните почитат Свети Георги като светец и покровител на войниците, животновъдите и земеделците. Агнето се води в църквата, за да бъде осветено за курбан. Тогава всъщност мюсюлманите какво празнуват, щом християните почитат Свети Георги? Мюсюлманите празнуват празника Кадралес, който е свързан с легендата на срещата на праведниците Хазир и Илияс, които носят плодородие и благословие. Те цяла година обикалят света и да се срещнат на 6 май и да си канят който Хоршов и Видео. Едно разбрахме, че при християните и мюсюлманите празникът е повод за събиране на роднини и съседи, за общи трапези, каквато е нашата, за веселие и смях. А знаете ли, че в някои райони на тази дата се организират събори и днес? В Родопите в село още традициите продължават, град Сладоград и село Баните. Можем да поканим нашите гости, които все още не са присъствали на празника на червенето в Златоград и на събор в село Баните, за да видят как заедно християни и мюсюлмани празнуват, да си налеят в лечебната вода от село Баните. Андралес и Гергион ден в Родопите е празник на пролетта и новото начало. Изпълнен с ритуали за здраве, защита и берекет. Той по-скоро се съчетава с древни местни езически ритуали, като се очертава дъхта на човека с общността. Гергьов ден се отбелязва на 6 май и е един от най-големите пролетни празници, който се празнува и от християни, и от мюсюлмани в България. Според традиционните схващания, активният работен сезон е от Гергьов ден до Димитровден, Касъм при мюсюлманите. Това двойно деление на годината, от Гергьов ден до Димитровден лятото и от Димитровден до Гергьов ден зима, е характерно от древността за Балканите и е свързано с подвижния, скотовъден начин на живот на хората. Този празник е ярък пример за това как различните традиции могат да се преплитат и обогатяват взаимно, създавайки обща културна идентичност. Скъпи приятели, нека се хванем за ръце и
широки линии и коце, както и приляга. Да извием едно кръшно родовско хоро под звуците на родовското кабагайда. Приятели, благодарим, че бяхте наши гости. Надявам се да ви било интересно. А сега искаме да попитаме нашите гости, какви са вашите впечатления от нашия открит урок? Участвате ли някъде в някакви извънкласни форми тук в читалищна Да, участваме във всеки един празник, който имаме и организираме в училището. Участваме с някакви цели, зависи от празник, с който не, в читалището. Да, някой да ги разграничим. Паралелката си ги учи това в часове пуч, а в същото време, извън тези часове пуч, много от децата участват в гайда, танци, нали, това са точно така. Не, то си е пак към училището. Заедно в изкуствата и спорта и занимания по интереси имаме групи, в които участват същите тези деца, като танцори, като гайдари. Момчетата, едното момче на Гвардейския отряд, отряд барабанист, ходят с двамата на гайда. Да, и то малки ходят, нали, смисъл. Да, по иновации те ще бъдат ли? Да, и тримата ще бъдат с нас на панагюрище. Може ли да ми разкажете малко за тази
това си е естетична собственост. Не, това не е Нека това да го оставим за панагюри. Дайте ни право да ви изненадаме. И там ще ви разкажем. Може специално може да разкажем. Това са специализираните си старите вида, които ги виждате. Момичетата по принцип, голяма част от тях са танцорки в читалищата по места, където живеят и са оттам носиите, които в момента използват. Затова не може да кажем, че от конкретно